Хайде да се разходим из италианския супермаркет и да видим какво по-специфично има там. В супермаркетите в Италия доста често може да намерите нарязани плодове и зеленчуци, което спестява доста време. Също така може да намерите и готов аперол шприц, като виждате тук той струва 2,98, а в Lidl дори може да го намерите за по 2 евро. Когато съм в чужбина ми е винаги много интересно да надникна и какво продават в частта за сладкарските изделия. Тук, например, в Италия се продават адски много готови смеси, като включително има и такива за Air Fryer. В случая виждате, това са мъфини за Air Fryer. А марката Камело е всъщност доктор Йоткер. В едно друго мое видео ви разказвам с различните имена в България и в Италия, някои от по-известните марки. Ако ви е интересно, може да го видите в моя профил. Следващото, което виждате, пък е украса за тората за детския рожден ден. Също така продават и празни каноли, които можете само да се напълните с крем. Има тези, които на мен по-скоро приличат на нашите фунийки. Има си и класическите каноли, само че единственото, което не ми харесва в тези магазини е, че много от тях са доста щупени, както се вижда и тук. Видеото стана малко дълго, така че ще направя и част 2. В едно мое по-предишно видео може да видите малко по-подробно и какви са цените в италианския супермаркет.